По-скоро Петко Кимиков говоря терорист. Също зададе въпрос следния. Примерно, въпреки организацията, ако някоя структура терористична си постави за конкретна цел да организира атентат, би ли могла да го направи? Точно това е големия въпрос. Когато се поставят шансовете за силност на дадено лице, се тръгва от 50 на 50. И от тук нататък, който е по-големият професионалист, който печели своя територия, мога така да се израза, увеличава своите проценти на своя страна. Така че е възможно, тъй като терористични актове не се правят сляпо, има фази на терористичен акт, които са много като ситуация, трябва да ги изброявам. И на всеки един етап могат да се прихванат такива. Ани, какво правиш ти? И да се... Ани? Последния случай на летище Кенеди. Точно така. Аз за това... Рисуваш ли? Когато се съобщи, предполагам, че те не прикриват нищо. Казват, няма сигнали за заплаха. Това означава, че не са изобщо имали намерение да подготвят. Защото са преценили, че или момента не е подходящ, или място. Но по принцип, ако искат, могат да го направят. Казвам, знаете каква е световната практика и колко американски президенти. Да, така е, да. Добре, нещо друго да попитам. Кой е изобщо най-големия гаф, за който не се знае в охраняването на височайши персони? Например, имаше забавни случаи около папа Йоан Павел II, когато беше